Аз ще започна нашата обща презентация с доктор Емил Янков с една обзорна част, която разглежда имплантационните материали с техните предимства и недостатъци, които имат различна природа. В ретроспективен план, това, което е известно и се използва от доста години назад, са материалите, които като имплантационни започват да се използват през 50-те години на миналия век. Тогава се е залагало на така наречената биоинертност или търсенето на материали, които да не са токсични и да не се разпознават от организма. Естествено, с годините се е установило, че такива материали не съществуват и всеки един материал предизвиква определен биологичен ефект в организма. Следващото поколение или следващата генерация материали са тези, които започват да се използват от 80-те години на миналия век насам. При тях се залага на положителна биологична реакция, т.е. желана такава, която ни гарантира свързване на биологичната тъкан с импланта. А от 2000-та година се търсят имплантни материали, които имат регенерираща функция и същевременно имат възможността да се разграждат в организма, така че хирургичната интервенция да бъде, да няма повторна такава в пациентите, което да намали и тежестта на тези манипулации. Какво е биоматериал? Това е материал, който е предназначен за взаимодействие с биологичните системи, който лекува, подсилва или заменя дадена тъкан, орган или функция в организма. Какви са биоматериалите? Аз предполагам, че доцент Дикова добре ви е подготвила в курса по материалознание, което сте имали при нея. Те са метални материали, биокерамики, които могат да бъдат биоинертни, биоактивни или резорбиращи се биокомпозити, полимерни биоматериали, полупроводникови материали, които пък се използват като биосензори или микроелектроди, както и биоматериали от биологични деривати с пептидна или полизахаридна природа. Важното за всеки един биологичен материал, биоматериал е той да запазва достатъчно дълго време функционалността си в организма, да я изпълнява във времето и същевременно да е биосъвместим. Какви пък са изискванията и какво представлява биосъвместимостта? Това е способността на конкретния материал да предизвиква подходящата биологична реакция в организма при изпълнение на определена функция. Биосъвместимостта представлява функция на много фактори, като тук са посочени само част от тях. Какъв е материала, който се използва като имплантен такъв, дизайн, приложение, взаимодействие с други компоненти, механично натоварване и така нататък. Какви характеристики трябва да има този материал? Естествено, да е нетоксичен, неканцерогенен, нетератогенен, неимуногенен и да запазва биофункционалността си в дълъг период от време. Критериите за избора на биоматериал, знаем, той трябва да отговаря на ред механични, да има съответните механични, химични, физико-химични, физични свойства, да е лесен за производство, да има възможност да се стерилизира и да има приемлива цена. Много са приложенията, аз тук съм изброила основните, които се на биоматериалите, като се започне от зъбни импланти, импланти, които запълват зъбни празнини, фиксиращи костни елементни, кости напълнителни, ставни протези, ендоваскуларни, кардиоваскуларни импланти, укрепващи елементи за меки тъкани, лекарствени преносители, контактни лещи. Металните материали, които имат най-дълго използване в исторически план и до ден днешен, имат ред предимства и затова се използват като опорни такива.
Това са високата якост и жиловост, уморна якост, износоустойчивост, лесна стерилизация, лесно производство, възможност за памет на формата при нитиола. А това са, тук са посочени най-често използваните метални материали в имплантологията. Какви са недостатъците на този тип материали? Имат висок модул на еластичност, имат податливост към корозия, често пъти в организма се откриват йони, отделени от тези материали, които могат да имат алергенна, да предизвикат алергии и да са токсични, както и да се отделят частици, които са резултат от триене и често те са причината за възникващи възпалителни реакции и отхвърляне на имплантите. За да се намалят тези, поне частично да се намалят недостатъците, които тук са изброени, се прилагат повърхностни модификации. Тези повърхностни модификации могат да бъдат физични, механични, химични или биологични и чрез тях се подобряват свойствата на съответния имплант, функционалните свойства на съответния имплант. Тук само като пример, че са показани възможностите за увеличаване на намаляване на напрежението и увеличаване на възможността за свързване на костите с метален имплант чрез използване на полиметилметакрилат като връзка между метални имплант и коста или пък използване на порести, керамични или друг тип вещества, които да осигурят по-добра клетъчна връзка, клетъчна адхезия и взаимодействие между костната тъкан и биоматериала. Какъв е проблема с високия модул на еластичност? Ако разгледаме модулите на еластичност на различните метални материали, то те имат стойност над 100 гигапаскала. С лилаво са отбелязани тези на титановите сплави, които в сравнение с останалите използвани имплантационни материали, като неръждаема стомана, тантал, кобалт, хромовите стомани, имат по-нисък модул на еластичност. А този на коста, на кортикалната и на порестата варира според литературните източници между 8-9 до около 30 гигапаскала, т.е. ето тук долу, където виждате, че няма такъв метален материал, който да покрива тази област. Какъв е проблема с по-високия модул на еластичност? От механиката и както доцент Василев добре обясни, когато имаме материали, които се използват и имат различни модули на еластичност, се получава неравномерно натоварване, неравномерно разпределение на напреженията, които водят до натоварване както на контактната повърхност между импланта и коста, но по-голяма степен на този материал, който има по-нисък модул на еластичност, в случая това е костната тъкан, често пъти точно заради това по-голямо натоварване се получава и така наречената резорпция на коста. За да се намали модула на еластичност, се подхожда към синтез на порести материали. Те могат да бъдат произвеждани чрез съвременните методи на адитивното производство. И тук са показани някои възможности за техния синтез. И в следващата лекция професор Добжанска ще говори точно за този тип имплантни материали, така че аз само загатвам тук за какво става въпрос, но винаги в съвременната имплантология се подхожда към методи и се търсят методи за надграждане и подобряване на повърхностните свойства на имплантите, така че да се подобри тяхната остеоинтеграция, ако говорим за връзка между кост и имплантен материал. Редица методи се използват за тази цел. Тук може да видите част от тях, които са на механичен принцип, чрез лазерно обработване, химично, чрез анодизиране, прахова металургия или пък направата на порести материали чрез синтероване, но чрез и вграждане на материали, които в последствие се разтапят и оставят пори в самия метален материал.
Каква е целта и какви са резултатите, които се получават при порестите материали? Да, модул и якостта на порестите материали намалява в сравнение с масивните такива и тя се доближава при някои порести материали до тези характерни за костната тъкан. И спрямо плътността модула на еластичност също намалява, дори при някои порести метални материали тя е под 1 гигапаскал. Керамиките от друга страна са също материали, често използвани в имплантологията, които имат ред предимства и до голяма степен компенсират пък недостатъците, характерни за металните материали, като стабилност, механична устойчивост, липса на корозия, добра пукнатина устойчивост и висока якост на натиск, но при тях също съществува проблема с високия модул на еластичност и високата твърдост, по-висока от тези на коста, на костите. Използват се и резорбиращи се керамики, най-вече на базата на калциеви фосфати или биостъкла. Те имат, когато имат пореста структура, имат възможността да се свързват много добре с костната тъкан. Ето тук са показани някои биостъкла. Те обикновено се правят чрез контролирана кристализация на аморфни стъкла, които съдържат фосфорни, натриеви, калциеви, силициеви оксиди. Тези материали от керамика, които са биодеградируеми или имат възможност да се разтварят в организма, могат да деградират чрез неконтролирана деградация. Това става под действие на механичното натоварване, което се прилага върху тях, особено когато те са порести, порите са местата, където се натрупват, се увеличават напреженията и структурата става изключително податлива към разрушаване. Или пък контролирана деградация, която се контролира чрез няколко основни фактора, а именно степен на кристалност, защото говорихме, че и както преди мъничко споменах, материалите могат да имат кристално-аморфна структура, говорейки за керамични вещества, чрез количеството на достъпната вода за импланта, чрез отношението на площ към обем, което пък зависи от развитата повърхност на имплантния материал, чрез механичното, още и чрез механичното натоварване. Ето тук е показан един порест имплант от хидроксиапатит, който е синтезиран чрез стопяен восъчен модел, след това е изработен самия имплант с канал, чрез канал за нервните пътища и съответно имплантирането му в устната кухина. Къде се намират керамичните вещества, отново говорейки за модул на еластичност? Плътните керамични биоактивни керамики имат по-висок модул на еластичност, отколкото този на кортикалната костна тъкан, а пък порестите имат доста по-нисък модул на еластичност. Тук между порестата костна тъкан и кортикалната се намират плътните биодеградируеми полимери, които днес имат доста обещаващо развитие и много активно се работи в тази област. И не е случайно това, че вие ги изучавате като съвременни материали, използвани в денталната медицина. Каква е тяхната химия? Това са биоразградими полимери, които най-често съдържат карбонилна група, свързана с полярен атом. Той може да е кислороден, азотен или сяра, като на базата на хидролиза се получава разграждането на естери, амиди или тилоестери. Може с карбонилната група да са свързани два полярни атома, както е случая с карбонатите, уретана, уреята, или пък две карбонилни групи да са свързани с един полярен атом. В имида и анхидрида се съдържат такъв тип групи. Като естествени биоразградими полимери се използват фибрина, еластина, колагена, албумина, хитозана, който не е с
животински, той е с произход от кафяви водорасли и хиалуроновата киселина. А синтетичните и тези, включително, които използваме при 3D принтирането, са на базата на алифатни полиестери. Такива са PLA, PGA или полигликолова киселина, кополимер между лактат и гликолат, поликапролактон и ред още други полиетилоестери, диоксани, анхидриди и така нататък. Как протича деградацията на тези полимерни вещества в организма? Има най-общо, процесът е свързан с поемане на вода от средата, влошаване на механичните характеристики, намаляване на молекулната маса и намаляване на теглото. Два са механизмите, по които става разграждането на тези вещества, чрез повърхностна или обемна ерозия. При повърхностната ерозия тегловните загуби са по-бързи, отколкото поемането на вода, докато при обемната ерозия обикновено първо материала набъбва, поема вода и след това деградира. Това са част от полимерните материали, които се използват в имплантологията. Някои от тях са не биоразградими, друга част тук в долната част на таблицата са биоразградими, които имат и съответните приложения. Какви са предимствата на тези синтетични полимери, които все повече се използват в съвременната медицина? Това е на първо място добрата им биосъвместимост. Ниският коефициент на триене, лесното получаване и обработка, възможността за промяна в техния повърхностен състав, включително и биологични модификации, обемни повърхности, повърхностни. Но недостатъците и проблемите, с които се сблъсква съвременната медицина, е това, че все още в организма, вследствие на тяхната контролирана биодеградация, остават елементи като течни, токсични мономери, катализатори, добавки, които се установяват след разграждането на тези полимерни вещества в организма. Лесното поглъщане на вода, за което преди мъничко ви споменах, е също проблем за този тип материали. Ниски, сравнително ниските механични показатели, но те могат да бъдат контролирани и се работи в тази посока. Затруднена стерилизация в някои случаи и когато говорим за прецизни импланти, каквито са и денталните, точността на изграждането все още е проблем.